Моето име е Комбат Вомбат. Дългът ми като герой е да спасявам гражданите, когато са в нужда. И това ми харесваше. Моля ви, спасете ме от тези високи цени. Да, трябваше да съм по-конкретна. Не си представях супергеройския живот така. Наблюдавай обществено полезния труд на един престъпник. Хоу! Не! Не съм детегледачка! Ау! Кърче! Но какво? Стига! Тук тегля чертата! Какво става, шерифе? За последното денонощие арестувахме още 9 възрастни жители. Супер! Това е задача за героя! Какво би накарало група възрастни животни да извършват престъпления? Добре дошла в Sanctuary Plus. През едните 24 часа ние ще транспортираме всеки жител на Sanctuary City в този перфектен свят. Ще ги спасим. Опа. Приготви се. Ще затвори всички във виртуалния си свят. Твърде вълнуващо е. Какво? За ново приключение. Скайлър, не трябваше да й вярваме. Ще трябва да работим усилено. Това ще е забавно. Матилда, кръгче! В един виртуален свят. Ако той се измъкне, случаят приключва. Верни приятели. Да ги разбием! Съдбата на града е в опасност. И истински герой. А-оу. Съжалява! Отново заедно. Добре, отбор. Това е моментът. Комбат Вомбат 2. Завръщане. От 16 август в кината. От Профилмс.